На международния турнир в Будапеща преди двойките матча възраст гимнастичките на Велбъщ изиграха без грешка съчетанията си и заслужиха сладните отличия в многобоя и на отделни уреди. Природените 2005 година Мишел Иванова е първа на обръчи бухалки. Златни отличия природените 2007 година за Светозара Миленкова на обръчи топка, както и за Светослава Георгиева в съчетанията си на безурет и въже. Бронзови медали при жените спечелиха Симона Стилкова и Антония Николчева. Това беше седми международен турнир в Будапеща. Момичетата се представиха много добре. Треньор на състезателките е Весела Николчова. Искам специално да поздравя Мишел Иванова, Цветозара Миленкова и Светослава Георгиева, които станаха шампионки на турнира, както в многобоя, така и на отделните уреди, с златни медали. Трети места завоюваха нашите жени Симона и Антония, които са на трето място в многобоя. Едно мъничко детенце, казва се Емили, от Благоевград вече половин година тренира в нашия клуб. Детето участва на силния международен турнир и е на шесто място. Близо 200 гимнастички участваха на турнира в Будапеща, като освен от домакините Унгария, в него се представиха и състезателки от България, Русия и Италия. Следващата седмица за гимнастичките на Велбъщ предстои участие на турнира Златен обръч в Баранюрище. Там кюстендилският клуб ще бъде представен от 4 състезателки. Над преварата ще вземат участие 86 гимнастички от цялата страна. Турнирът е изключително силен. Това е за деца до 12 години. 4 уреда ще се играят: въже, топка, обръч и лента. Нашите състезателки са подготвени и искрено се надявам да могат да влезат на финали и защо не и в многобой в осмицата да се класираме. През миналият уикенд 30 гимнастички от кюстендилският клуб пътуваха за София, за да подкрепят българските състезателки в турнира за Световната купа. Така те се докоснаха до магията и атмосферата на Световната художествена гимнастика.